Русия. Русия, Украина. Война. Война, Русия, Украина. Украина, Украина, Руспия, Руспия. Война, Украина, Русия, Русия. Украина, Русия, война, Украина, Русия, Русия, война, Украина, Украина, война, война. Дали имам яйца? Русия, Украина. Той бяха водещите новини от деня. Само старите с време. Времето говори, така че това да кажа, че е време да се фърнат страстта. Това е по-не е. Иване? Какво, Спаски? Трябва да идиш за Олю. Не мога, страх ме. От какво да е страх, бе? Как от какво, ма? Гледай какво става, навънка има война, ма. В България няма война, Иване. Страх ме, ти казах, ще пратя Георги. Как така ще пращаш Георги, бе? Той е малък, още няма да му дадат, бе. Малък, сега ще го запозная с магазинера и ще му дадат. Георги, айде да смени до магазина. Тос пък бъркай се в газа. Разбрах, чакай малко. Ей, сега се връщам. Георги, остани тук. По-големи игли нямаш ли? Не, това беше най-голямата. Мерси. На. Кой е това? Зелен сертификат. Кой да го правя този зелен сертификат? Какво ти искаш го прави, бе? След малко ще ми кажеш пак, че не мога да съм тук без този зелен сертификат. Те отпаднаха вече. Ще искам да ми върнете парите. Ваксината е безплатна. Тогава ми измучи ваксината. Иване, взели ми Олю? Георги, какво правиш тук? Не знам. Ти ми каза да дойда с теб и да чакам. Какво друго ти казах? Казах ли, си щял да ме представиш и нещо от сората каза. Давай, верно, аз забравих. Това е Георги. Айде, аз вече не ви дарявам, тръгвам. Айде бе, Иване, къде ми е Олюто, бе? Пак ли до магазина ще ходиш? Иване! Спаски, сетих се. Ще му се обадя. На Георги. Айде де! Ало, Георги, в магазина ли си още? Да. Слушай, ама сега. Взима едно олио и се прибере вкъщи. Какво стана, Георги? Ма как така не ти дават, бе? Какво стана, бе? Ти ли се обаждаш, защото както ми изнервено? Пак ти казвам, това е Георги, моя син. Като иска нещо му даваш. На моя отговорност. Разбрали? Сини Джони имаш? Иване, къде ми е Олюто? Яйцата изгоряха! Георги, вземи едно олио от магазина. Ма как така не ти дават, бе? Без пари не ми дадат да го взема. Тогава пробвай с пари. Добре, ма трябва да дойде да ми дадеш. Какво стана? До магазина ли отиваш пак? Дай му едно олио. 4 лева. Георги, тръгвай. Айде, тръгвай. Как 4 лева за олио? Аз за какво да запознах с сина тук да ида да пазари, бе? Айде, пътеките, повече няма стъпим тук. Какво стана? Взехте ли ми Олю? Какво олио, ма? Олиото става от 4 лева, ма ти луда ли си, ма? Че 4 лева пак е добре, бе. Комшийката ми каза, че навсякъде било по 5. Коя комшийка? Ивана на Колю. Тя сега вкъщи ли? Защо? Просто питам сега, какво ли? Моля просто да питам. Питам. Ще трябва да знаеш. Георги, отивай с тази. Не ми се занимава пак с този Отивай, отивай. Айди. Макс.
Георги не може да идва с мен. Защо да не идва с теб? Защото няма място в колата. Ти с колата ли ходиш до магазина, бе? Сега Спаска си не задава въпрос. И всичко искаш да знаеш. Ино, Олю. Турба? Да. Малка или голяма? В малката го по-напред ще слагам. Дай ми голям. Това ли ще? Ми малко ли? 6 лева. 6 лева ли? Че що е 6 лева? Насякъде олиото и по 5. Тока чете, аз от всякъде мога да си го взема. Олиото е 4. Ма ти не ли искаш и турба? Не. Скъпо ми се вижда, няма да взема олио. Добре, значи 2 лева за турбата. Иване! Какво ма? Един път забравих нещо и вече почваш. Ей! Едно олио без турба. 5 лева. Как 5 лева, нали беше 4, бе? Ти ми кажеш навсякъде било по 5 лева и аз го вдигнах. Тя нафта станала 3 лева, бе. Ма чакай малко, бе. Тия колите, които са на нафта, могат да се движат на олио. Което автоматично означава, че Спаска вместо олио може да готви на... Ето, Спаски, честит 8 март. Днеска е 15. Нищо, карай да се жива и здрава. Пак се сетил. Олео, що е толкова стечно, бе? Нарочно. Да не е някакъв буклук. По-голямо тебе няма да е. Какво каза? Че съм луд. Айде готви там, че ще умирам от глад вече, ма. Благодаря ви, че гледахте този видео. Да идвате по-често в магазина на Наско. И ако видите някой картошко, и те да знам, нямам свеща. Няма да кажеш нещо. Да харесате, да се абонирате, да пишете коментарки и аз сте живи и здрави. Така, това е приказка. Насайте. Знаете мястото, откъде да се вземете хубаво олио на ниска лихва? Магазин? Велес. Айде. Това е общите ни. Чао.